Какво ще ни трябва за баклавата? 2 пакета финни кори за баклава, в случаят моите са турски. 500 грама орехи, 5 чайни чаши захар, 5 чайни чаши вода, половин лимон, канела, ванилия и около 200-250 мл олио. Нали ще ни е постна баклавата? Аз по принцип си правя постна баклава, не само по Коледа. Предпочитам постната, защото с олио баклавата първо е по-хрупкава и второ, когато е изстинала самата баклава е по-въздушна. Когато е с масло стои някакси тежко и на вид и на вкус, но това е само мое мнение. И така, да започваме. Тук съм си измерила 5 чайни чаши вода и сега ще изтеглим 5 чайни чаши захар. Аз използвам мерителна чашка, това е една чашка е 250 мл вместимост. И така. Разбърквам добре и слагам на котлона. Слагам сега на котлона на силен огън и след като заври водата, ще добавя лимона и ще намаля котлона на средна, понеже ние не искаме да ни изври на силният огън водата, да остане повече течност. Варим 20 минути на среден огън. Ванилията ще сложим накрая, за да не се изветри ароматът. И така. Ще си приготвим лимончето. След като заври водата, ще изцедя половината лимон и ще добавя едно резенче да ври вътре с водата. Включила съм фурната да загрява, сложила съм на 180 градуса и сега да си приготвим корите. Тъй като баклавата ще я правя в кръгла тава, ще си отрежа корите ето така. Резките. Естествено, че няма да хвърлям, ще ги запазя за нещо вкусно. Ще приготвя с тях, отделям ги на страна. Тези ще ги завия така да не изсъхват. Сега си подготвяме вторият пакет. Изрезките от корите ще си ги прибера в едно мелонче, за да не изсъхват, защото това си е почти цяла баничка за закуска на едно 3-членно семейство. Така, и отделяме. Следващата стъпка, която ще направим, това е да си смелим орехите. Така, след като сме смалили всички орехи, аз добавям
няколко, може би 2 на вкус канела. Така 2 припълнени чайни лъжички. Разбъркваме добре, за да се смесят. Канелката да се разпредели равномерно навсякъде. Така ще сложа още една. Не всеки слага канела. Също така не всеки обича канела, така че може да пропуснете стъпката с канелата, но за нас това е една важна съставка баклавата. Така, отделяме настрани и започваме да редим баклавата. Сега ще има много коментари от рода на ама толкова не се слага, ама олио корите се мажат през това, ама в орехите не се слагало канела, ама не знам си колко захар сте сложили. Така, хора, аз през живота си съм направила много баклави. Точно тази рецепта, точно тази баклава остана в нашето семейство години. Просто това е рецептата, това е баклавата, която ние харесваме. Ако на вас не ви се слага канела, не слагайте. А ако не ви харесва рецептата, не я правете. Аз не съм тук. Казвам го във всяко едно видео, защото после чета коментари, като че ли и хората ме правят виновна за неща, които аз просто си споделям нашите рецепти. Аз не ви казвам, направете го така. Разберете това и просто няма смисъл да казвате, ама така не се прави, така не се прави. Вие си го правете както си знаете, аз си го правя по моя си начин. И споделям с вас моят начин, защото баклавата наистина е много хубава. Опитайте, експериментирайте и намерете своята рецепта, както ние намерихме нашата рецепта точно с тази баклава. Така. И така започваме да редим корите. Ще си намажем тавичката отдолу с олио. Толкова са финни тия кори. Така, слагам една кора. Леко напръсквам. Пак кора. Напръсквам. И така, кора, пръскам с олио, кора, пръскам с олио. Докато сложа целият пакет, първи пакет от корите. Hear the crickets, see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, well you know what we have, let's hold on tight. Не можах да преброя колко кори са вътре, никога не съм ги брояла, но сега със следващият пакет ще ги преброим.
Съжалявам, че тази рецепта не ви я показах преди Коледа. Мислех да снимам видео с баклавата преди Коледа, но прецених, че баклавите ще ми дойдат много, защото тази баклава, която щях да я направя, трябваше да се изяде. Не можах да си го причиня това. Съжалявам, но баклава не се яде само на Коледа, така че винаги може да си я направите през другото време. Слагаме пак олио и изсипваме орехите. Всичките орехи. Тук плънката е само в един ред по средата. Разпределяме равномерно. Започваме да редим вторият пакет кори. И по същият начин. Кора, олио, Курите са 18. Сега ги броях. И сега с остър нож ще я разрежа. Първо ще я направим кръст. Ще я разрежем на кръст. И така, след като нарязахме баклавата, я заливаме с олио. Горе-долу гледаме почти във всеки срез да има олио.
Слагаме да печем, докато гледайте хубаво да почервенее, за да не остане отвътре. На 180 градуса е така началото, после намалям някъде след 10 минути, намалям на 170-160. Така, баклавата е готова. И заливаме с горещ сироп горещата баклава. Забравих да сложа ванилийката. Не е късно. Разбъркваме. И оставяме баклавата да поеме сиропът. Около 1-2 часа. Най-трудно е да се изкара първото парченце. И с този аромат на леко припечени кори, орехи и канела и смятам да приключа това видео. Благодаря ви, че бяхте отново с мен. Ако ви е харесала рецептата, харесайте видеото и задължително си я направете. Гарантирам ви, че няма да съжалявате. Ако все още не сте се абонирали, моля ви, направете го. Така помагате на канала да се развива по-бързо. Пожелавам ви весели празници и честита нова година. До нови срещи, приятели!